Сега на финала на неделята на Нова следва една много заплетена история. Тази на бизнесменът Йоско Исаев, който излезе от вкъщи и никога не се прибра. Мартин Георгиев е при мен. Марти, добре дошъл. Защо случаят е толкова интересен, въпреки че минава в графата студени досиета? 6 години. Толкова време го няма Йоско Исаев, а случай интересен поради факта, че има скандални неща, които се случват с днешна дата. Разследването е възобновено за издирването му още през 2019 година. Съсипан е един човешки живот и за първи път проговаря съпругата на Йоско Исаев, Албена. Тя до сега никой не е говорила. Разказва потресаващи неща. Преди известно време е накарана да подпише запис на заповед. Ще й вземат жилището. Взети е бизнеса. Ще оставят на улицата. А организираната престъпна група, която беше арестувана през 2017 година, се разхожда безнаказано. Камен Балбозанов, куката, е изчезнал на 25 февруари от заседание на специализирания съд. Изключително скандални неща, свързани с една човешка съдба. Нека да видим тази история. Къде е Йоско Исаев? Къде е Йоско Исаев? Нямам наклонности на екстрасен. Къде е Йоско Исаев? Ами, къде да знам аз? Ето този въпрос стои без отговор вече 6 години. Бих искала да разбера истината. Имали сме случаи, когато сме разкривали изчезнали лица след доста повече от 6 години. Йоско Исаев от Плевен изчезна на 10 септември 2015 година. За първи път съпругата му проговаря за случилото се в последния ден, когато е видяла бизнесмена. Ми сутринта го видях за последен път, когато се приготвяше за работа и след това тръгна. На работа 10.37 последно се чух с него. И той каза, че съдружникът му, Робърт, го чака на среща в София, там, къде живее. Но Исаев не се прибира. Телефонът му е изключен. Албена подава сигнал в полицията. На следващия ден в дома й идва партньора на бизнесмен, с когото Йоско е казал, че отива да се срещне. Беше така малко агресивно настроен спрямо мене. И нали ми каза, че Йоско го бил украл, затова бил изчезнал. След тази случка партньора на Йоско също изчезва. Полицията обявява и него за издирване. Тогава адвокатът му заявява, че Робърт е извън страната. Знам, че той си има бизнес и в Германия и е възможно да е отскочил до там, за да види нещата си там. Адвокат Иван Филипов е помагал и на двамата съдружници в годините. Но кой е Робърт Владимиров Трейн? Той е българин, женен за германка. Появява се през 2000-та година в Плевен и иска да закупи 50% от бизнеса на Йоско Исаев. Производство и търговия на хляб и хлебни изделия. И го прави. Робърт не се бъркаше в бизнеса. Йоско си движеше абсолютно всичко. Някакво напрежение между тях последните месеци? Не мисля, че имаше някакво напрежение. Робърт искаше да се прибира в Германия. Не е споделял с мене. И докато в Робърт не се е наблюдавало напрежение, то при Йоско Исаев е било точно обратното в последните дни преди да изчезне. Почти не споделяше нищо с мене. Обичайните проблеми имаше, кредити имаше много. Но да се върнем на срещата между Робърт и Йоско. Посоченото място е вилна зона Симеоново, където Трейн и Исаев са имали имоти. Първоначално адвокатът им потвърди за нея, няколко дни след изчезването. Имали са бизнес среща, уточнили са каквото е трябвало и до там. Търсим Иван Филипов с днешна дата. Отказани среща, но се съгласи на телефонен разговор. Версията му вече е друга. Първо не е установено и не е доказано, че е имало среща между Робърт и Йоско. В деня, в който Йоско е изчезнал. Това никой до сега, включително и прокуратурата, не е установила по безспорен начин. Това са твърдения на заинтересовани страни. Като заинтересована страна, най-вероятно Филипов има предвид първия партньор на Йоско в вече несъществуващия хлебозавод Плевенски хляб. Илиан Михайлов. Името на плевенчанинът беше засегнато от юриста преди 6 години, като човек имал проблеми с изчезналия бизнесмен. Знам за една отколешна връжда между него и стар негов биш партньор на име Илиан Михайлов. Тогава Михайлов отхвърли внушенията.
Не е връжда и така обяснено, че имам зъб, не е такъв смисъла на спора. Това е един обикновен търговски спор. Нямам никакъв смисъл, няма и житейски, и логичен, и всякакъв. Аз да желая изчезването физическото, а и каквото и да е на Йоско, тъй като длъжник, когато има длъжник, се знае, че той е длъжник, трябва да е в добро състояние. И така, името на Илян Михайлов все по-често ще се появява през следващите години и случващите се събития. Но нека отново да погледнем към личността на Робърт Трейн. След изчезването на Исаев, още на другия ден той е в Германия. Никога не е разпитван за случилото се с партньора му. С него никой не може да се свържи. Ние също. Това обаче не пречи на мъжа да участва в последвалите претенции към плевенски хляб. На 14 март 2016 година в завода влизат частни съдебни изпълнители и хора с претенции за собствеността. Този удар дойде от Робърт, тъй като той разбрахме, че е подписал някакво споразумение, с което задължава плевенски хляб да се заплати една огромна сума на едно дружество в Панама. На този особен залог. Интересното беше това, че стана в 3 часа през нощта. И така производството постепенно започна да се блокира и обена беше отстранена. Това е начина, по който е почнало да се разграбва завода. И започва появата на различни личности в града, искащи уж да помогнат на семейството на Исаев. Първи се явява Валентин Георгиев по прякор Жълтия. Чрез 70-годишната си майка успява да вземе 50% от хлебозавода. Намираме го в офиса му за търговия с земеделски земи. На 70 години си цял живот си е събирала пари и толкова стана храни куче да талае. И тя искаше да се включи, нали, да прави хляб и да се помага на населението. Включването на баба Пътка Георгиева в плевенски хляб е за кратко. И тук се завръща Илян Михайлов, основател и първи съдружник на изчезналия Исаев. За охрана са назначени фирмите на знакови фигури от андърграунда на Плевен. Ивайло Бировски, боксьора и Камен Балбозанов, куката. Вече ви ги показахме в разследване, как с прокурор изнудват бизнеса в града да наемат фирмите им за охрана. Това, че Ивайло Бировски е назначен официално за охрана на портала като пазач, това няма нищо общо. Посъветван от адвоката си, Бировски отказа среща. Не го открихме в къщата му в село Гривица. Бил на морето. Боксьорът обаче разясни ситуацията около плевенски хляб. Накратко. Всичко се заформи около триъгълника Илян Михайлов, Ивайло Бировски и Валентин Георгиев. Да. Не е триъгълника, не е Илян Михайлов, Ивайло Бировски. Триъгълника е Камен Балбозанов, Ивайло Бировски и плевенски хляб. Така, Бировски потвърди, че има финансови претенции към вече фалиралото дружество. Всички лица имали вземане и даване с плевенски хляб след изчезването на Йоско Исаев, които ви показахме, бяха арестувани зрелищно при акция през 2017 година. Общо 7 души бяха обединени в организирана престъпна група, довела до незавидното състояние на плевенски хляб. Разпитвали ги и за изчезването на Исаев. Вече 4 години делото е в специализирания съд. Сигналът, по който бяха задържани всички по веригата, е подаден от адвоката Иван Филипов. Адвокат, който им се канеше на Йоско Исаев, на съпругата и на дъщерята, че искал да ги видя по гюмовите, как роват в гюмовите и умирали от глад. Този същия адвокат събира 5 галфона. 5 галфона от Боб, от НОП и там, от това, естествено поръчково, и почва да им обяснява как е бил специалист по организираните групи, по престъпни групи. Изфабрикуваха някакво обвинение, нали, че виждате ли, майка ми иска да обсеби този завод, който е с дългови към 3 милиона. Валю Жълтия е осъден на 6 години затвор за това, че е заплашвал частен съдебен изпълнител около продажбата на завода. Това е и най-голямата присъда от всички в групата. Все още не е влязла в сила, той е обжалва. Обвинението за организираната група отпада след оправдаването на двама от арестуваните. Камен Балбозанов също има условна присъда с Ивайло Боксьора. Делегираната прокуратура е предявила искане за 3 милиона. Понеже съм имотен. Вашите доходи доказани ли са?
Доказани са, да. Куката, който е под гаранция за 50 000 лева, изчезва от съдебно заседание на 25 февруари тази година и е в неизвестност. Малко известен факт, потвърден от присъствалите обвиняеми и жена му. Имаше почивка половин час, казала, че отива до туалетна и до там. Сега може да е в някоя болница, може да е припаднал, може всичко. Всичко е възможно. Но няма. Няма го. Значи фактите говорят. Няма. Той е на издирване. Той е на издирване и може би даже делото му се гледа заточно. Не мисля, че съм длъжна да давам на вас информация, тъй като нямам такава къде се намира той. Не смятам, че уместно да разговарям с вас и нямам желание. А толкова често споменавания Илиян Михайлов буквално потъна, след като започнахме издирването му. Той е един от оправданите арестувани за съсипването на плевенски хляб. Именно Михайлов е упражнил и последния натиск над самотната жена с две деца и изчезнал съпруг, принуждавайки я да подпише запис на заповед. Така Албена Исаева е с единия крак на улицата. Бяхме в кафе, седнахме, имаше зад гръба ми две момчета, които така леко ми казаха, нали, ай сега подписвай. Добре е да подпишеш, знаеме сина ти къде работи, знаеме дъщеря ти в колко часа се прибира. Няма как да не се оплашиш за живота на децата си. Другият оправдан от арестуваните е Иван Кирилов, попрекор Габровеца. Той се оказва собственик на конкурентния хлебозавод Троянски хляб. След отвличането на Йоско и фалита на Плевенски хляб, пазара е превзет от Троянския. И той демонстрира мълчалив отказ към екипа ни, помолен за коментар. Но едно е ясно, в дъното на случая е думата пари. Коментира опитният полицай генерал Калин Георгиев, бивш главен секретар на МВР. Понякога съда отказва да разкрива банкова тайна тогава, когато имаме изчезнало лице, защото на практика той не е извършил никакво престъпление, просто го няма. Нали, в повечето случаи понякога има ситуации свързани с не само с пари, с жени или мъже, не знам, а пък те па винаги водят към пари, така че винаги е за пари, да. От Софийска градска прокуратура наложиха мораториум над изказвания по темата. Причината – делото за издирването на Исаев е възстановено през 2019 година. Годината, когато фалира Плевенски хляб. Тогава съдружникът Робърт Трейн е дал първите си показания пред прокуратурата във Франкфурт за изчезването на Йоско. Така е възобновено делото. От държавното обвинение признаха скандалния факт, че всички материали по казуса 6 години след изчезването и последвалия фалит на хлебозавода са предадени от СДВР преди две седмици. Къде е Йоско Исаев? Ами, къде да знам аз? Да, аз нямам представа. Ами, вижте, личното ми мнение е, че е жив. Чува се, че е в чужбина. Някой го бил видял в Кипър, някой го бил видял в Венецуела. Никой не може да каже. Бих искала да разбера истината. Какво се е случило с съпруга ми, с бащата на децата ми? Това беше всичко от неделята на Нова. Започват новините с Даниела Тренчева и Христо Калоферов.